Да. И здравейте хора, аз съм Скайдън, тук с мен нищо или Мартини, кажи хай на YouTube. Сега ще играем тази с стрелянето, дето аз съм нуп на нея, само дето съм 8-9 левел вече. Аз обаче няма да снимам. Да, на него не му снима. Да, и аз ще заглуша и ти ми кажи кога спреш да снимаш. Не, аре лай, играй заедно с мене. Не, аре. Окей. И така хора, сега ще продължим сами, защото на малко не му си играем на нея. Ако сте видели, преди в Марто канала имаше един клип, който той го скачва за сега. Как жули точки. Или как жули един чики. Нали той жулешки един. Така, нека те да метят силвички. И малко леглото. Някакъв хини влезна с лата. Бад Георги с лата. Ще го видите от следващия клип на Марто. Ако искате, може да се абонирате, канала му е долу, да видите колко беше смешен клипа. На мен програмата просто не ми издържа да го заснеме. Не. Майта чалар. Арам рибе, кюеш. Кюеш. Don't touch my touch. Ja, така е, мина бързо. Не! Майка ти шалка. Това няма го кажа. Hello, it's me. Марто, може да се отглушиш, няма го качвам това видеото. Определено, защото... защото ме се качва. Ето, то само също го убия жалкия. Жалкия тип. Аре мри. Аре мри, де. Аре бе, жалък. Жак ли си къв си? Жалък тип. Yes. А? Още ли снимаш? Но аз няма го качвам. Не също се пъга. Само да си вземам парите, това не беше целта. Аз не искам да качваш много клипове, искам да ти ги гледам. И що ако ще са? Окей, това може да го качам, а. И така хора, сега ще отидем до къти Марто, аре говори с нещо с мене. You self a chest. Марто. Да. Ето Марто сега ще говори малко с нас. Човека. О, взех нова шапка, която е адски тъпа, плюс 3 демидж. Армага ми е на 26. Не ми трябва повече. Аз съм хрупанки. Хрупанка. Ай. Стиле. Как ме я, че нямам хрупанки? Хрупанки. Беше много добър българ. Айде, пуснаме хора. Сега ще го качим този клип. Пусне. Айде, почнем. Клипът ще е много малък, за да може да се качи по-бързо. Нали, Марто? Сега ще изграя 2 игри. Поне половин минута. Не, една 2 минути, зависи колко се забавяте. Сега играем също Skydam BG, също Нямкер. Намкер. Някакъв си. Бат Гошо. Турчия. Руснак. Руснак! Значи имам нещо против. Аре бе, какво става тук бе? Какво се баба? Ури, бе. Тоест направо ще ме убие бе, човек, гледай са. Как ме додам покукам с покука ръски? Искрилца, ела да ти заби, аз съм бати нуба, човек, се каза. Не, защо? Защо е това? Значи... Той ще се откаже ли само е така? Кажи хай на YouTube. Вау! Вземи си. Не, убим. Вау, това ще е най-скучната игра.
изиграва на някога хора. Ако ви е скучно, просто превъртете играта, защото това ще е последното. Първата игра може да ви е харесала, някой ми звъни, сега ще го добавя в дискусията. Добре, финиш. И така, хора, това ще е всичко за този клип. Хайде, бай-бай.